изразяват протест против проучването и добиват на шифтов газ, подобно по метода на хидравличното разбиване. Проведен в София днес, на 1 септември. Това са граждани на градовете София, Варна, Пловдив, Добрич, Стара Загора, Чирпан, Раднево, Бремен, Айтос и всички други населени места. Ние писмено представяме исканията на българските граждани, живеещи в София и на територията на Република България. Първо, мораториум върху използването на технологията хидравлично разбиване, разпукване, хидрофракинг, фракинг или всяко друго наименование, което описва технологията на български език за проучване и или добиване на шистов газ на територията на Република България, която предвижда инжектиране на химично съединение под голямо налягане под земята с цел разбиване на шистите, освобождаване на газа и извличането му на повърхността. Превентивна забрана на технологията се налага поради риска от отравяне на огромните водни тела, намиращи се под Североизточна България. Те служат за водоснабдяване на цяла Добруджа, Югоизточна Румъния, Лудогорието и Северното Черноморие. Оттегляне на предложенията на България за концесионен договор върху всяка фирма, която ползва горе описана технология за добив, включително все още неподписания договор с фирма Шеврон. 3. Законова забрана за използването на същата тази технология на територията на България поради неоправдано високият риск, отнесен към евентуалните ползи за нашата държава. Поради типичните ни географски особености, наличието на много подземни води, гъсто населени райони, защитени зони, както и земеделието, обявено за национален приоритет от правителството премиера господин Борисов, смятаме, че тази технология е изключително неподходяща за прилагане у нас. Тъй като Сдружението на свободни граждани, тези искания могат да бъдат допълвани, ако се изясни, че има и допълнителни опасности в процеса на обсъждане и станат известни други факти, които не са били в момента на подаване на това писмо известни на нас. Писмото се подкрепя от широка гражданска платформа. Граждани обединени във Facebook групи. Следва листник на всички Facebook групи, които са против добива на шистов газ и проучване също за шистов газ на територията на България, които до момента наброяват над 23 000 члена.